остане отвънка, защото тя ще ми прави бели. А на къде? Еми ще видим къде е ришка за доене. Чакай, беги, Сузи. Сузано. А може и Пена. И Пена е кротка. Пенке! Пенке, ела. Пена, цик, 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 цик. Пенке, ела. Цик, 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 цик. Пенке. Ела, мама, ела, ела, ела. Ела, мама, ела. Ех, тая Виктория, кой ми е пусна, не ми е ясно. Ела, мама, ела. Ела, на теб ти излезе късмет, айде. Ела, Ришка, ела. А те всички ли се дуят? Ела, за запознайте ми, всички се дуят. Ела, ела, ела. Охо, нема, нема, Ришке, Ришке, не бай се, мама, не бай се. Страхи. Не бой се, не бой се. Еми тя понеже не е виждала толкова хора. Ларишки, ла. О, нема мамо. Нема. Е така. Виж как става. Е така. Ела, пробай ти. Ела, айде. Ето тя започва да ми преживя, значи ми спуска млеко. Не се страхувай, не бой се. Не може да не можеш. Стиска здраво. С цяла ръка. Ето така. Ето така хваща. С цяла ръка. И стискаш. Ето. Чакай. Ришке. Държи това. Ришке, Ришке. Нема, мама. Нема, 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 нема. Тук понеже свети светлината и тя се плаши. Няма. Няма, не бой се. Смело. Смело, не бой се. Ришке, чакай. Ма не ли боли? Не я боли. Как ще я боли? Ето, Ришке. Стой, мама, стой. Аз ще държи за другата. Не, не, не я държи. Тя си стои без да я държиш. Ето. Айде, пробвай пак. А, аз мисля, че няма само справа. Просто това е... Ришке, ето, тя почва да преживя. Аз ще й дам семчици. Чакай. Ето, Ришке, ето, айде. Пробвай смело. Хваща с цяла ръка, но не да стисне с ногтите. Това пръска на всяката. Еми, ще целиш кофичката. Ще целиш съда. Готово, има нещо, има ефект. Капе! Капе! Е, тази работа не е като една работа. Не мога. Не мога. Еми, това е. Айде да. Сега да ходим да се измиеме. Няма. И да сядаме да вечераме. А, той дали ще се махне? Това е коча. Може и да си те хареса. Нали? Смърдльо, бегай тук, айде. Беги, това момиче не е за тая работа, айде. За мен може да бъде да се каже, че е разглезена. От пръв поглед, нали, от първа такова не може човек веднага да свикне на създадено животно, нали, създадено нещо. Все си мисля, че ако е с течение на времето, ще свикне. Сега Юлия Юревич ще усети с всичките си сетива какво е истинското значение на думата кочина. Малко да. Те оплашат. Ач! Ако? Ач! Аз като ги подкарам натам, веднага сипваш в... Къде? Ама по-експедитивно. Ето тук в... Къде? Коритото. Ето тук. Айде! Сипай бързо! Бързо, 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 бързо! Сипай по-експедитивно, ми сещата се борят. Никога не съм вярвам, че ще сипам по мезо. По-експедитивно. А те са тем. Дай де! Ач! Аз слизам. Много добре, съм хаула. Добре, младе, като за първи път половината помия и сипа. Дали? Пеното пръсне ще стои по-гладно, ама нищо. Поне не върху себе си. Ами на здраве. На здраве. Добре ми дошла още един път. Благодаря много. Да бъде живи и здрава. Как ни хареса ли си ни сега живота нашия тук? Поне за мен сега виждам повече отрицателни неща. С някои неща не мога да свикна, не мога да ги възприема. Просто мислята, че всеки ден е един и същ. Ми се струва... Защо да е един и същ? Разнообразие. И кое е разнообразието? То сам със живот не се занимаваш. Ето виж, ти се плашеш от едно пиле невинно. Но ви ме не смееш да пипнеш на козата. С
Сега не знам дали ще се засъпра, но малко ме е гнус от всичко, от животните. Не знам. А с храната, която се консумира, нали по този начин се произвежда? Е, тя се... Повечето се преминава през някакви, той са в магазините, съвсем по-различна храната от това, което вие тук, примерно. И са... Не, при нас е малко по-екологично. Магазините не е чак толкова екологично. Да, това съм съгласна наистина. Ако влезете някъде в един родоба, в една касапница, докато излезете от другата страна, може и да не ви се яде вече месо. Честно казано. Да, в това отношение храната не се... Ние тук, това си ги произвеждаме. На нас това ни достави удоволствие. Животинките, това ни е ежедневието. Гледате ги и после ги убивате, нали? Да. Ами, знаете ли, най-голямото животно, кое е? Това е човека. Добре. Аз пък, например, не мога да свикна с градския живот, с дискотеката, с много неща. Аз дори ако отида до тоалетната, ако нещо ми изскочи, просто тук не знаеш какво можеш да очакваш. То е едно... Напротив, защото едно животинче, такава му е психиката, че лошо няма да ти направи. Тук е много по-спокойно, докато в града аз няма да се чувствам аз комфорт там. Защото все ще си мисля, че като излезна някой ще ме пречака, ще ме прецака. Добре, не ти ли си искал с приятелки някъде да излезеш, нещо да видиш, на кино примерно да отидеш? То аз също излизам с приятелки, но не по този начин, не като вас, нали, постоянно това да правя. Не знам, вие само телевизия или гледате? Гледате ли телевизия, въобще не да, интересувате ли се? Да, гледаме как. Защото мен, примерно, телевизията ми е много малко информация. Аз, примерно, не мога без компютър, без интернет, без да си пиша, без да чета някакви мои неща, които мен ми интересуват. Ти беш на гости ли, бе? Ела да е, мамо! Във Владовци няма интернет, но има други канали, чрез които новините се разпространяват светкавично. Мълвата, че мис България гостува във Владовци, вече обиколила цялата махала